Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Понеделник е, както всеки понеделник, така последните две години. С вас е екипа на Спортна трибуна, Саши Превазов и аз, Станимир Симеонов. В останалата се още единствено директно спортно предаване за спорт в Пловдив, в областта, в единствената Пловдивска телевизия. Този понеделник на гости ни е син на една легенда, човек, който още не може да излезе от сянката, поне спортната слава на баща си, но понякога в живота се случват такива неща. Гост ни е Недялко Диев, син на легендата Тодор Диев. Здравей, Недялко, и благодаря, че приехте поканата да бъдеш наш гост. Благодаря. Издирваме те от колко време, най-после успяхме да ти открием. Закъснява предаването с няколко минути, тъй като трябваше да отидем до вас да ни донесеш такива уникални неща, че от сега ти казвам, че предаването няма да стигне. Така че от сега се заявяваме правото някой друг път да ни гостуваш и тези неща да ги погледаме в по-подреден вид, да може да ги покажем на нашите зрители, да ги коментираме, защото сега някои неща ги видяхме с Сашо дори преди ефир. Аз само за момент искам да се прекъсна и това за хилядите почитатели на Пловдивския Спартак, на този така велик отбор. На 27 януари в нашото студио ще бъде един от най-страстните фенове на този отбор, който е от София, Васил Василев, изключително ерудиран човек, който между другото наживо се познава с бащата на Недялко. И ако Недялко тогава има възможност, може отново да дойде в нашото студио, защото наистина ще стане един много-много така интересен разговор. Но пак казвам, уважаеми зрители, не само тези, които обичате Спартак, но и за всички пловдивчани, гледайте на 27 януари, когато наистина ще си говорим отново за Спартак и за историята на този славен пловдивски отбор. Недялко, в предварителен разговор казваш, че имаш двама сина. Да. Някой от тях успял ли да хване от гена на дядо си? От спортния ген на дядо си или не? С какво се имат между другото синовете? Ами големия син в момента има автосервис негов. Работи като автомонтьор. Добре се справя, на него му се отдават повече техническите неща. Малкият ми син, той работи в ТЕТ матрасите там. Не казвам къде, само кажи си. Чакай само да прекъсна, че има един зрител. Започна си, днес има много зрители. Ало, здравейте, добър ден. Добър ден. Обажда се една ваша стара зрителка, която се обади преди време и каза, че е спорта клиника. Така. Много добре се спомняте. Аз съм на Бай Васил стадиона, дъщеря му. Искам специално да поздравя Делчо от мене. Ние сме израснали заедно, той много добре знае. Благодаря, и може спокойно да ви каже за нашето семейство, за мен, за сестра ми, за баща ми, за всички, които милеехме за Спартак. И съжалявам много, че нашия приятел от Локото ни спечели, нашата тук на възраст човек губи. Нали имахме тук във вашето предаване класация. Моля? Класацията, да. Спечели е малък този от Ботев. За Димитър Илиев. Но аз държах да бъде от Локомотив. Разбрах. За класация, която да се спечели. Да. И ме питахте, кога съм ходила на стадиона. Той ще ви каже къде сме израснали ни, на кой стадион. Добре. 9 септември. Добре, Недялко, ти си, разкажи. А само да обобща това, което каза госпожата. И що Недялко разбра, няма нужда да... Ако трябва да съпоставяме така, Тодор Диев, Динко Дирмиджиев, Христо Бонев, със сегашното поколение футболисти, те нещата са несравними. Така че, госпожо, не се притеснявайте, че Митко Илиев не спечели. Дялко, ти си, давай сега за бати още да говорим, защото наистина... Не, първо до зрителката. Да. За много години, Надя, да си жива и здрава и ти и цялото семейство. Ние като деца неразделни бяхме, понеже семейства ни бяха много близки. Бащата на Надито беше и управител на стадион 9 септември. И постоянно бяхме там, около гребната база, около Марица, там израснахме. Ние като деца постоянно ходихме там. Къде е футбол, къде е къпани по Марица, беше много безгрижно детство и много весело детство. Сега децата няма тази възможност. На екскурзии, навсякъде, семействата бяха заедно, по планини, по морета, навсякъде. Между другото, хващам се за твоите думи, ти ми разказа преди малко как е открит баща ти Каталан. Кажи ми кой го откри и къде го намери.
Ами, доколкото съм чувал от него. Да. Той е бил лекоатлет в началото. Много е бил бърз, на 100 метра участвал в гимназията и може би по махалата, където са играли като деца, понеже там около нас, колкото и аз си спомням като дея, бяха, да, всичко беше поляни. Поляни беше, също, да. Ние бяхме съученици, всичко и там играехме. Футбол, по-късно ние, но преди това са играли баща ми, чичо ми и другите от тяхното поколение. Махалата. И бат Кочо Мутафов, аз му виках така, макар че е много по-възрастен от баща ми и така. Брат Кочо го открил, като е забелязал някакъв талант в него по време на тези махленските игри. Играли с парцалени топки и кой каквото намери, не знам. Така е било едно време. Вестници са завивали в разни парцали, така и така са ритали. Но желанието за самата игра, той е видял в него някакви качества и оттам го е привлякал да участва като футболист. И вече оттам нататък няма много подробности как е станало. След телефона да покажем онлайн снимка. Това е един от първите мачове на Бат Тошко с... Ало, здравейте, добър ден! Добър ден! Заповядайте. Аз не знам колко зрители вече са останали над 80 години, които могат да се обадят за Спартак и които имат нещо общо от тата Кохото. Юкото Хото. Оня район. И затова бързам да се обадя, защото не знам дали ще доживее този час още до края. Киев има 100 метра юношеско републиканско първенство на 100 метра бягане. Той е първо, както каза, се на мой атлет и тогава става футболист. И ако разрешите един спомен да ви разкажа набърже. Естествено. Играят с Спартак Варна. Двойката, левият бранител на Спартак се казва Атанасов. Треньора на Спартак Варна нарежда на Атанасов: Атанасов, ти няма, твоята задача е, ти няма да се отделяш от Диев. Няма да гледаш къде е топката. Ти трябва плътно до Диев да си. И така продължава матча. Почва, той до Диев, има няма топка. По едно време, второто време, Диев му се отвърза обувката и излиза над, извън стадиона да се вържи обувката. Цветано, Атанасов до него. Диев му казва: абе, Атанасов, иди играй вътре, бе, гледай, че аз вънка съм извън стадиона. Не, мене ми нареди, но аз съм да съм до тебе. Както да, влиза Диев пак в игра. По някакво време, след второто полувреме, получава една топка от към средата на терена и за своя спринт и за топката тръгва към вратата. След него Атанасов не може да го стигне. Фаща го за фанелката и за гащите, ще му скъса фанелката и гащите. Тогава Диев се принуждава, фаща го за ръката, влачи го и с топката вкарва гол. И на края на матча Атанасов отива пред Диев и му казва: оле, аз пред живота си толкова бързо не съм бягал. Това казва много неща. Понеже показахме на нашите зрители тази снимка, която и Сашо държеше да я покажем, да ни кажеш от кога е тази снимка? Това не мога да... Ни го знам. Със сигурност, но това е, може би... Това ми е бил тук 17-18. Тошко, кой е, защото аз не виждам. Това е третия от ляво надясно. Добре, таре. Третия от ляво надясно. Да. Но това е, може би, основаването на Спартак. Трети от ляво надясно. Този ли, Сашо? Не. Този. Не, следващия. Този. Така, това е Батон. Да. Значи добър тара ще викаш третия. Тук е много млад. Тук трябва да е на 17-18 години някъде. Да. А добре, а тази снимка тук? Тя вече на реално. Това е в някои от международните големите мачове, битки на... С екипа на националния отбор в момента тук. Това е майче с Португалия, но коя година беше, си спомням. И аз искам да обърна внимание само, но нека така нашия режисьор да бъде добър да задържи снимката. Много се говори тия дни за великолепния отскок на Роналдо, уникален и така нататък. Вижте, уважаеми зрители, къде е тялото, къде се е изхвърлил Бат Тошко Диев. И то мъж, който е висок 1,90 м. Мъж, да, който е висок толкова много и който тежи. Вижте, петата му е на носа на португалските защитници. И как ние не умеем да си ценим нашето си българско, това се така прехласваме по чуждото. И обърнете внимание още нещо, задържа снимката. Обърнете внимание, уважаеми зрители, на фона, зрителите. Игла да хвърлиш, няма къде да падне. Нещо. И това е национален отбор. А днес се молим и безплатно и какво ли не, за да отидат 1000 човек. Нещо искаш и да допълниш, като каза Сашо, запълни си трибуни.
Да. Помна, като дете, мачовете се играеха на стадион 9 септември. Дали ще е дерби между пловдивски отбори, Спартак и Локо, Спартак и Ботев, стадиона пръщеше от хора. Правостоящи, всички трибуни, седалки, всичко беше взето. Отвън хората случиха развоя на матча, повиковите разбираха как се развива самия матч. Толкова много запалени хора бяха по футбола. Но сега не виждаме и това нещо. Сега Недялко, поне ще на изненада с много богат архив. Аз предпочитам да покажем някои неща, отколкото да ти зададем въпроси, които и зрителите коментират. Това е тук в един немски вестник. Пише нещо за баща ти. Имаш ли представа за какво става въпрос? Нямам представа. Точно това е, че аз с немския съм го забрал. Едно време с Саша учих в 8-ми клас, но след това не е добре. Значи няма да поздравяем вашите учители. Не е проблем да ксерокопираме статията и ще я преведа моите ученици веднага. Може да се направи превод. Да. Стигнахме до там. За синовете и с някои думи, значи не носят спортния ген на дявол. Така изглежда. А той от кого е взел тая страст към футбола? Също не мога да кажа. Дядо ми обикновен човек. Израснал в бедни години в едно село тук в Гърция, защото баба и дядо са от там. Те са тракийци. Българи тракийци. България, знаете, е била... сложена на всички морета, почти тук в Балканите. От Еникия и Габрско, Ксантийско, близо до Ксанта. Бедно семейство израснало и така много, много беше строг човек. Горчив е кап на емигрантската съдба, Ярос. Обаче нека да отдадем дължимото и на чичо ти, който също е, да кажеш някои думички за него, който също е свързан с пловдивския футбол. Заборос Диев, който е бил вратар в Марица и който, когато прекратява кариерата, подарява ръкавиците на Димко Дирмиджиев. Лично съм го чул от чичо ми, който започва като вратар. Разкажи за този любопитен факт. Ами чичо, колкото от него съм чул, че той е бил вратар, но имало някакво тежко счупване на кръка. И прекратява кариерата. В гредата ли, как се е получил контузията, не знам, но оттам вече той прекратява с футбола, но е бил добър вратар. В смисъл, че той, и той е висок, и както баща ми. И оттам вече новото попълнение, бати Динко, лека му пръст и на него, поема щафетата от него и фактически той му дава ръкавици. А те двамата братя, има ли си някаква възможност някакви дербите да играят помежду с това? не съм чул за този момент. Дялко, сега ще прекъсне и какво подарява, завършва кариерата и какво му подарява вратарските ръкавици? Да, вратарски ръкавици ги предава на Чико с пожелание да бъде добър вратар. Аз нямам спомен. Въобще Чико е много, много дължи на вашето семейство. Да. Значи той беше много дискретен човек, светла му памет, но той така не държеше много това да се тръби, но е признавал на много места, че първото му участие в на Световното първенство 62-а година в Чили, той до голяма степен го дължи на бат Тошко Диев, който тогава националния отбор, нашите зрители, младите не знаят, тогава националния отбор е на софиянци и всички останали. И бат Тошко каза, че ако това момче не бъде взето сред 22-мата, то той също няма да отиде. Така че той става причина Чико да бъде в състава. Недялко да дадем думата и на тебе. Повече спомниш филм от Саша, отколкото тебе. Защото когато Спартак не мога да вече. Това е много хубаво, разбирам те, нали, вълнуваш се и само човек в студиото може да го разбере това нещо. Понеже заговорихме за националния отбор, баща ти 62-а година участва на Световното първенство, обаче 66-та година не отива. А тук виждаме една статия, в която пише за Сенчо Палея и Гаринчи. Каква е причината да не отиде на Световното първенство 66-та година? Не сте ли баща ти за Сенчо Палея и Гаринчи? Ами, има такъв момент, той в тази статията пише точно как е станало. Една контрола правят с Бразилия, една година преди Световното първенство. И фактически баща ми се показва в много добра форма, с изключителна бързина, преодолява бека Джалма Сантос и в страхотна форма е бил. Отбелязва един гол с голям хъс. Втория удар вече фактически в гредата и оттам цялата публика унемяла.
такъв футболист не са гледали в Европа. От Европа да дойде и да показва. На терена са половината, да, от звездите на националния отбор на Бразилия. И треньора на веднага след мача излизат с оферта. 350 хиляди долара, ако не се лъжи. Не. 120 хиляди долара, но това са били много големи пари за това време. Е, сега ще продължи само да получи. 350 хиляди крузея. Но в равносметка в долари са към 120 хиляди долара. Но това е била много голяма сума. Колосална сума за време. А то пред това време няма как да се отиде. Само да включим зрителя и пак ще продължим. Разбира се. Ало, здравейте, добър ден. Добър ден и за много години, момчета. Много години, Авраме. За първ път съм гледал баща му. Много поздрави на вашия гост. Много се радвам да го видя на Тодор Диев сина. Баща му съм го гледал на първия матч 62-а година на 9 септември между Ботев Пловдив и Спарта Пловдив. И Ботев тогава беше с гунди, а Тодор Диев тогава на победика с 2-1. Аз една история да ви кажа, която малцина знаят от вас. Бях студент във Варна. И варнаци говориха за Тодор Диев, как тяхния, една среща между Спарта, Пловдив и Черно море, как тяхния бек пазил Тодор Диев. Качил му се на гърба, тяхнито се е казал бекъм, качил се на гърба на Тодор Диев и Тодор Диев бяга с него, с бека на гърба и вкарва гол. И като свършал матча и Чарлит викал: ей, Батошо, никога не съм бягал толкова бързо. Това е повторение на предния зрител, който казах. Добре, да ви желая. Съм много радвам за вас. Добре, благодаря. Аз само да допълня, че това не е единственият такъв гол на... Позволявам се непрекъснато го наричам Бат Тошко като уважение. Той има няколко гола, в които вратар, двама-трима защитници и той оформят една групичка в наказателното поле. Той скача, в крайна сметка топката е вътре в голлината, зад голлината той е вътре в вратата заедно с групата противникови футболисти, но гол има. Недялко Сашо каза постоянно Бат Тошо, те го наричат Дорчо. Защо Дорчо? Откъде е въпреко на Дорчо? Софианци определиха, казаха това име, да, измислиха това име, защото той беше много здрав физически и го приличиха с този кон Дорчо, който е, баща ми физически е бил много здрав и с 90 кг играл в най-добрата си спортна форма. И затова Дорчо. Да. Добре, стигнахме до 62-а година, че участва на Световното първенство, обаче 66-та година не отива. Какво се случва тогава, че не отива? Ами, той получи някаква контузия в тези години след 63-та. 63-та станаха шампиони, Ботев станаха вице-шампиони, обраха всички купи, Спартак и Ботев на времето. И просто софианци завидяха на това нещо и то го пише и в някои от репортажите. Не, те в архивите споделят, че да, помежду си там партийните, да, да може казвате това повече, няма да няма се случи. Как да се случи. Както може провинциален клуб, да, провинциален клуб и това всичко да... Ало, здравейте, добър ден! Да. Ало! Да! Аз искам да кажа нещо за за Борис Диев. Ага. Да, кажете. Чакай да загаса. Намалете звука на телевизора, да. Борис Диев работеше в текстилния комбинат Марица. Аз съм лично познат, бях с него и той е играл в заводския отбор вратар. Да. Освен това беше много добър специалист Слосер. Той работеше към такачния цех в Марица. Да. Да. Това искам да кажа за Борис Диев. Недялко допълва, че 17 години... 17 години Чичуме работи в текстилния комбинат Марица и наистина играеше в техния отбор. Е играл, аз като много малък. Но бил е добър Слосер и той беше по поддръжката на Становите, които там много добър матричар и Слосер. Качествен работник. Да, да. Ало, здравейте, добър ден! Добър ден! Добър ден! Казвам се господин Диров. Сега привет към господин Диев младши. Живее на булевард Свобода, където живее Михал Душев, ако си спомня. Да. И 63-та година, когато станаха шампиони, баща ми беше Спартакия и си спомням, че
Михал Дочев, Птицо Михал, аз така му виках, беше 34-ти набор, вече лека му пръси на него, с едно, но много сме приятели, заснели сме заедно. Аз съм на 65 години, малко по-голям от Манол. И си изпълням с господин Диев, Тодор Диев. Аз не мога да му кажа бат Тошо или чичо Тошо, защото не съм се запознал лично, но съм го виждал в нашия вход. Имаха мотич Михал Душев и така беше на гости и тогава го видях. И само това си спомням и постоянно съм го гледал като дете. Тогава съм бил на 54-та година съм роден, напред си сметката 63-та година, на колко години съм бил. И си спомням, че си ходиха много на гости Михал Душев, Тодор Диев и, и по мачовите, като ме е водил баща ми, защото той беше партакли. Пък аз съм си червата бутивиш, както се казва, малко задно кола баща ми, колко да ме е мъчал да стана Спартак, ама аз харесвах стила на играта на Ботев. Та там спомени, лека им пръс, хубави спомени имам, даже ма е галял по главата, как си моето момче, като дойдеш и там пак на булевар Свобода, тогава малчика. Та има много хубави спомени от господин Диев. И не само като футболист, а лично така, това дето ме е погалял, никой няма да го забравя. Благодаря, че ме слушахте. Някои хора гледат папите, другите бащаци. Тук показвам една любопитна снимка с едни хора, които са от времето на бащаци. От националния отбор. Националния отбор. Тук се вижда Тодор Диев, Христо Илиев, Патрата, Якимов, Георгия Спарухов, Якимов и Иван Колев. Само при споменането на тия имена, човек дори да не е бил на това поколение, да ги е гледал на живо, човек настръхва, защото всичко може да чуеш, да прочетеш за тях и така нататък. Познаваш ли някой от тях лично? Баща ти запознава ли се с някой от тях? Като дете, националния отбор бяха на сбор в Банкя. И с майка ми е от София. От София, тя е от Панагирище родом, но иначе си живееха в София. И отидахме на гости на баща ми да го видим, защото лагер сбора нямаш право. Но ние отидахме само е така за малко да го видим. И тогава лично той ми запозна с Гунди. И аз останах очарован от него, защото само бях чувал като дете, нали, че е много добър, талантлив, млад футболист, но стори ми се много висок. Тогава, защото аз, нали, като го сравнявам с баща ми, той може би е по-висок от баща ми, не знам. Но така ми направи впечатление, че е много висок. Викам, леле, какъв футболист голям, така висок. Но тогава ме запозна с него, той е много любезен, много интелигентен човек. Това ми се спомените само за Гунди. Да. А за тази снимка? Това е бенефиса. Това е вече при отказването дава фанелката на Атанасов, се казваше, доколкото си спомня това момче, но не можа от него така да стане много добър футболист, доколкото си спомня. 66-та година на 31 октомври. Да. Значи това е бенефиса и той предава фанелката си. Той предава фанелката фактически. Той играеше. Някой от зрителите го знае кой е той Атанасов, може да не помогне малко. Атанасов. Мисля, че от Бироя го бяха привлекли тогава на стената на Спартак. Усреща в дъното се вижда Тобия Момин. Да. Значи и Бенчето беше. И Бенчето, да. Дадем възможност някой да го вижда. Ало, здравейте! Още нещо, съвсем накратко. Да, няма проблем. Това време беше цяло геройство. Събитие да се намериш бял потник с широка хоризонтална лента на гърдите. Какъвто беше екипа на Спартак. Геройство беше. Аз мое на времето се го загубих. И сега, ако ми покажете и там, драгия гостинин, ако ми покажете такава фанелка, такъв потник, бял, с синя лента широка на гърдите, много ли се моля, покажете ми я да я видя. Не знам дали има. Сега недялко, преди да се отговориш, само тази снимка, това е също от бенефиса ли предава капитанска лента? Да, значи това е също момче, което предава фанелката и капитанската лента. Да, не, това е, той предава на, това е Батич. Това е Христо Дишков. Да, Христо Дишков. Не, не виждам, аз за това питам те, защото той предава капитанската лента на Христо Дишков. Тук се вижда отзад и Люси Божилов. Да, това пак е 66-та година. Да, да. И Данчо Станков. Станков вратар е казва Спартак. Да, аз от тук не мога добре да видя, но това е. Да. Това е. Те материали са останали при мен, но много повече материали за баща ми и албуми, ми около 3-4-5 албума големи, те останаха при майка ми там, при сестра ми. Да, така че ако и трябва за по-нататък повече неща.
Сега, понеже се заговорихме с тебе, пък ти пак казвам на изненада с много неща, говорихме за шампионската титла. Кажи много се моля, каква беше наградата за шампионската титла на Спартак, единствено останала на далечната 1963 година? Ами, от думите на баща ми, докато беше жив, съм чувал, че са ги наградили с парична сума от 50 лева. Тогава е била заплата. Да. 50 лева, две книги. 50 лева, две книги и един ръчен часовник, руски, може би. А Ботев, за да се поставим, а Ботев с 60 лева и 2 метра плат за костюм. Да. Това е била наградата, но въпреки, че за мен е много малко тази награда, въпреки това се играли с... Е, сега ще продължим. Ало, здравейте, да. Добър ден. Ало, добър ден. Здравейте. Обажда се Тинко от гара Кричим. Да, заповед. На снимката Тобия Ченков момент беше. Също играеха, когато станаха шампиони, играеха Данчо Станков по вратара на Спартак, който е също от гара Кичин. Е, той затова и режисьора се включи тук в разговора директно от апаратната, да каже тук за кадрите от Стамбулийски. Точно в Стамбулийски има гара Кичин. А също и Георги Бенче, Бог да го прости, да. И той, те бяха войници с Тобия Ченков в момент. И тогава станаха шампиони. Даже съм гледал матча, когато Данчо Станков на същия ден проведи неговата сватба. И не знам кой отбор беше, биха го там, но същия ден му беше и сватбата. А ние сме клуши в гара Кичим с Данчо Станков. Благодаря ви. Извинявай, Индиалко, ще прекъснах, но исках да включа зрител, защото интересът към тебе и към баща ти е огромен. Да. Аз затова казах за наградите, за да поставим колко е струва тогава цената на фанелката да играеш за определен клуб и колко е сега. Сега всичко е вече реклами, договори, заплати. Всичко е комерциализирано. За две книги, 50 лева и... Се играли със сърце и с душа. И това е шампионска титла. И както и Сашо каза, един от гостите тук ни каза за 2 метра плат в Ботев и за там пак за един часовник беше някаква... Като говорим за отлична на Спартак, аз с болка на сърце не мога да ни кажа нещо друго. Значи Спартак, освен шампионска, вице-шампионска, бронзови медали, купа, има още два финала, един е срещу Цединя и другия е срещу Левски. И в двата финала грозно е посечен. В първия финал срещу Цединя, явно инструкциите са такива. Бат Тошко е жестоко ударен още до петата минута и излиза. Тогава има някакво нечовешко правило, че контузен състезател не може да бъде заменен. Спартак играе цял матч с 10 души, а във втория матч пък вече споменате тук от нашия зрител Мишо Души вкарва кристално чист гол на Левски, отменен гол и отново купата е дадена на Софийски отбор. Е, оттам някъде тръгва тая голяма връжда между Пловдивските и Софийски отбор и тя се продължава и до ден днешен. Недялко, понеже тази снимка по самите така отстрани изрязани линии, си ли чете от най-старите, имаш ли спомен от къде е тази снимка? Събликалната? Ами, в събликалната и баща ми тук казва, че нещо го убива обувката или някой от бутоните му се счупил и показва на това, не мога да знам кой е, не знам. Те тогава бутоните са като пирон. Те бутоните тогава се навиваха. Аз спомна като дете, че беше донесъл от Западна Германия една такава цяла кутия с бутони, с ключенцето, което трябва да ги завинтва гайките и най-различни и по големина. Да, сменяеми бутони бяха тогава на тези калеври. Не са както сегашните модерни. Така Западна Германия, някой път споделяйте на теб на страти, че съжалява, че не е отшъл в чужбина да играе. Някой път споделя ли е Бог, това, че не е могъл да отиде при големите пари, при големите спонсори? Не. Никога. Той както Бонев и както Чико и тримата най-големи тук, на столетието тримата най-големи футболисти в Заплодив, нито един от тях не остана при големите, макар че апетита беше много голям. Недялко, те не само това, те си остават верни на своите отбори, с изключение там на години, в които са в казармата. Бат Тошко две години, нека да кажем, е бил в Спартак София. И е играл в Спартак София. Една година, даже 13 гола, мисля, че аз беше. Аз обаче искам да запитам нещо друго. Вкъщи така, вече след като явно е приключил състезателната си кариера, когато ти си вече така по-зрела възраст, споделял ли е нещо за този голям специалист, треньор Димитър Байкушев или Мими, който наистина има огромна заслуга заедно с господин Диев за... така, тези славни отличия, които печели отбора. Нещо говорил ли за... Да. Мога да кажа това, което знам, че е бил много строг треньор, като треньор.
много изисквал футболисти, много е наблягал на физическата подготовка. Даже преди тренировка целият отбор се качват на кантара. Това съм го чувал от баща ми. И ако си превишил килограмите, за които той е казал, че тези килограми трябва да играеш, футбол или официален матч, почва яка тренировка. И даже баща ми е играл с два чифта анцузи на гърба и на това, за да може да свали килограми и само обиколки. Другите правят основната тренировка, баща ми прави обиколки, за да свали едно и кило или там кило и половина. Той като лекоатлет се явам съм ясно тези неща. Неделко, 95-та година е една от най-тъжните години за пловдивски и за български футбол. На кого е идеята за стадион да бъде кръстен името на баща ти? Ами, не си спомням точно, защото тогава моментът беше много тежък за цялото семейство и за целия град. Естествено, да, това... цялата общественост. Голяма загуба, това за пловдивския спорт и за българския. Но доколкото знам, някой от общинските съветници беше предложил. Не, защото това е вестник Марица от 95-та година и пише Людмил Божилов, шефът на Людмил Божилов беше... Да, може би е негова идея. Той беше директор на Спартак, на футболния клуб в момента тогава. Изпълняваше тази длъжност. Понеже баща ми като се беше върнал да помага Спартак Пловдив отново да влезе в, в групата на майсторите, като безвъзмездно е така, просто като име и като авторитет помагаше. Той, Люси е предложил, но доколкото знам, че искаха... Не, тя процедурата, ясно, че минава през Общински съвет. На мен беше интересна идеята, защото колегите от Марица от 95-та година, преди 25 години, споменават наличие на Люси Божилов. Да. Между другото, чрез теб искам да по някакъв начин да не свържи с него, защото той също много може да разкаже за Спартак, за Ботев и така нататък. Той да имаше някакви здравословни проблеми, човека да много да се оправи. Аз обаче сега сещам, като казах ми тук за Спартак, една уникална снимка. Бил съм на този мач, това е пак там 80 и коя година, когато Спартак за първи път игра в В група. Тук, разбира се, трябва да отдадем за заслуженото и на другия пловдивски отбор Локомотив, който в онзи момент помогна с една гарнитура от своята детско-юношеска школа, за да може Спартак. И тогава си спомням, че господин Диев с момчета си направиха една наистина паметна снимка. Вероятно тя е, може би, при майките някъде в архивите от по-ново време. Да, да. Която също има много така стойност. Но успяха да влезат в групата на майсторите. Недялко, ще комбинираме всичко, което се случва тук с баща ти, с телефонните разговори и така нататък. Явно, че с едно предаване няма как да стане. Да. Само една секунда тогава да включи зрител да го вложи и после ще говорим за снимката. Ало, здравейте! Ало! Да! Григоров се обажда. Здравейте, инженер. Обещавам ви, че Любил Божилов ще го докарам в студиото и то, както и да го убеждавате ви, той няма да дойде. Само аз го... Добре, ще ви бъда много благодарен. Дойде. Защото сме седяли с него 5 години на един чин и съм ходил на всички мачове, в които той е играл, и даже когато беше болен в болницата, получи едно простудно заболяване и нервно така в лицевата част, аз всеки ден ходих при него в болница Кичук Париж и бех може би единственият, който така му поддържаше духа, че така оздравей наново. Така че много се радвам, че моят приятел, личен приятел, е инициатор на името на стадиона на Спартак Пловдив да бъде кръстен, защото ако ви кажа спартански дух, не е ми спартаклийски дух имаш. Това беше страсилище за всички отбори и начало с нападението. Трети Д. Подчертайте трети Д. Като излезнаха трети Д, всичко живо се плашеше. А Тодор Диев му беше това играта, че може да му подадеш топка за глава на 3 метра от него. Той имаше отскок, стигаше до топката и правеше с нея, решаваш удар във врата ли било, да подаде ли на някой. И завличаше този бранител, който беше отскочил от място, го завличаше с него. Това му беше някаква техника, която и до сега не я гледам при футболистите. Така че Божилов ще го осигуря, бъдете сигурни, дано и поканения гост присъства да споделят заедно двамата интересни спомени в живота. Инженер Григоров, така или иначе вие станахте нещата за труднини към нашия екип, така че ще бъдем доволни така да се сътрудничите да ни помагате, да продължавате да ни помагате. Интерес, повече снимкове, материал ме радва и спомените. Има страхотни неща, просто бяха ни осигурени минути преди предаването и няма да може да...
Недялко, кажи за трите Д и трите Д дали някога са играли заедно с националния отбор. И дали като приятели, защото те са големи приятели, голем. Понякога са идвали у кажи, вас. Кажи първо, кои са трите Д, защото сега говорим. Диев, Душев и Дишков. Така. Това са топ нападението на Спартак Флорис. Атомното нападение. И всичко. Да. Димов много да имаше, да. Той беше център халф. Бат Димо, лека им пръсна всички. Но противниковите отбори трепереха. Като кажа трети Д, ще игра срещу вас. А само на терена ли бяха толкова задружни? Защото не. Има така истории, които не, са били заедно и не, по... Не. Като семейни приятели, като приятели в живота изобщо, насякъде. Насякъде с нас, децата, сме ходили на екскурзии по планини, по морета и така. Насякъде. А стигнахме до тази снимка, която уважихме зрителя. Картина Възраждане, която посмъртно е връчена на баща ти, нарисувана от великия пловдивски художник Минчо Панайотов. Да. Ето така да се вижда хубаво. Ето е книгата. Да. Това е образа на... Това е книгата. Това е картината, образа на баща ти, нарисувана от Минчо Панайотов. Знаеш ли повода какъв е? Повода беше, че искаха да... Това е, може би, една седмица преди да почини. Му направи от една снимка. А тя е започната преди да почине, така ли? Защото пише, че е връщена смъртно. Искам да кажа, снимката е правена една седмица преди да почине. Ясно, да. И по тази снимка Минчо Панайотов сине да нарисува и много сполучливо излезе цялата снимка, това цялата картина и ме поканиха мене в Стария град. Заедно с Бат Гочо Василев, с други награди имаше, да. На други отличени пловдивски личности. И ме връчиха посмъртно, нали? За спомен. Спомен на баща ми, да. А къде е, каква е съдбата на тази картина в момента? Картината в момента е при мене. Добре. И ще я съхранявам. Обещал си като добре, музея да ни... Аз обаче искам пак да дигнеш, за да видят пловдивските зрители и така любителите на футбола. Най-в така ляво се вижда един млад, красив, пловдивски, снажен интелигент. Кой е той? Колега, обърни да погледнеш. Ми не мога, не ще то сега. Георги Василев. Зрителите я гледат, кали? Георги Василев. Бати Гочо, едно от знаменитите крила. За Локо Пловдив и за националния отбор. Да. Много силни мачове. Много силни мачове имаше. Еми той така е един от любимците на нашата телевизия, на нашето предаване най-вече. Така, умееше много да гардира топката по крилото, аз доколкото си спомням. И не даваше на противниковия бек да му е отнеме. Много хубави проблеми. А така, споменахме за картината. В както и Бати Гочо, да, Тумбито. Бати, Тумбито, да. А между другото, Диев и Попов имат един горе-долу общ сходен финт. Пускат топката покрай, покрай защитника и един е с бързина, другия е с мощ и сила, да. И никой не може да... Аз такова нещо не съм виждал по терените. Много ударно такъв финт. Ето тук една снимка последна да покажем. Да. Че има само 15 минути да може и да, да поговорим. Това пак е от бенефиса. Това пак, да, е, пак е от бенефиса, 66-та година, да. Мен ми е много любопитно, понеже Ботев, Спартак и Локомотив, разбира се, но между някакси тогава в уния години двата отбора са много силни, Ботев и Спартак. Нещо в, така, вкъщи или в последствие той да е разказвал за това съперничество, да не забравяме, че на 25 май 63-та година двата отбора играят матч за първо и второ място на стадион Пловдив. Диев бележи втория победния гол за Спартак. Да, 2-1. Да, по спомени на нашия общ познат и гост също, Иван Сотиров, албаница. След 50-те минута така Спартак има тотално предимство над Ботев. Нещо да е стало, така, разговори за къщи, за това съперничество, за не само като на терена, но и като така човешки характери. Да. Съперничество, доколкото съм чувал от баща ми, единствено е било само на терена. Навсякъде другаде, независимо от кой отбор си, дали си фен или си колега футболист и това, приятелството е било голямо. Не е сега, както в момента феновите се бият по стадионите, създават суматохи и така нататък. След матча, да кажем, на най-големите съперници, например Спартак и Ботев на времето, след мача, заедно феновите на двата отбора, с
сядат в заведенията, където и да се съберат и коментират развоя на матча, не и за друго. Няма и такива сблъсъци физически и така нататък. Единствено и само... Много често, даже не само след матча, да. Те по време на матча са да. Заедно и... Често заедно, няма разграничение да. На трибуните, кой къде ще сяда и това. Всичко беше... Недялко, всяка събота неделя гледаме европейски матчови. Най-интересният кадър на режисьора е тогава, когато има фенове на двата отбора, които седнали един от друг. Да. И си коментират, си гледат това, че това е нещо, което това нещо в ние години е това, което в момента се опитват в истинската Европа да налагат. Така че това е явно нещо нормално, което човек трябва да изпита все пак удоволствие от този продукт. Така, казахме за картината, ти ми спомена за една топка, която са фотографии на футболистите, на част от шампионски отбор и тези, които са при негото... И купи има, и всичко това е останало всичко при майка ми. Тази топка са фотографии на всички футболисти на Спартак ли е? Или има и на чужди футболисти? Ами, колко си спомням, бяха подписите на всички от Спартак. Спартак ли, да. И тази топка се пази? Да, пази се, да. Да. Заедно с купи, с други отличия, флагчета, като капитан на националния отбор, като капитан на Спартак Пловдив. Много флагчета, много купи, фанелка, много... А фанелка нещо, калеври, защото преди малко стана въпрос... Нямам доколко се спомням. Калеври такива стари да са останали, като играл с тях, да му са били любими или нещо. Обещавам по принцип, обичаш фирмата, няма да казвам коя. С една фирма играеш тогава. То е ясно, че това е германска фирма. Да, германска фирма. Много беше доволен от обувките, понеже неговия крак имаше особеност, беше му висок, висок тук отгоре свода. В свода и малко по-широк така в стъпалото. И не всички обувки му пасаха добре. Това означаваше, че той ще правиш и специална поръчка за някой друг. Ами не специална поръчка, но имаше, помня, един домакин, Бай Гено. Даже и аз като играех едно време, като юноша в Локото, той беше още жив и той правеше ремонти на обувките с разни слънеши вътре калупи за разширяване на самия свод, на самата обувка и на самата кожа. Да се... Ти каза Локото, аз доколкото знам си играл в Спартак. Спартак като дете, при Козухаров. Обаче след това като ги разтуриха Спартак децата, школа нямаше никакъв отбор Спартак. Няма школа, няма никакъв. Една година тренирах гребане при господин Очкунов в Тракия, Пловдив, на гребната база. Да ни спирам спортуването, активното спортуване. Но след една година баща ми един ден ме среща и ми казва: абе ти, Краси Манолов, грищата, лека му пресна грищата. Вика, отидаха в Локто. Що ние ставаме? При Бат Гочи, вика, Киров, треньор. Вика, ми не го познавам Бат Гочи. Вика, бе, иди малко така да упражниш така малко любимият ти спорт. И реших тогава и отидах. Заедно с Красо играхме в матча възраст. По-късно вече Красо си отличаваше така с качеството си като централен нападател и го взимаха и в старшата възраст, даже и при мъжете, доколкото си спомня няколко матча направи тогава още като юноша, в старшата възраст. Така с Тевчо Генов заедно играхме, с Гошо Димитров, настоящия треньор на националния отбор. Бяхме в един отбор. Гошо Дерменджиев? Да. Що така ще Димитров? Гошо Дерменджиев. Дерменджиев. Колко малки света, всички, които избори, те са наши добри познати гости. Идвали са. Добре, ми Недялко, говорихме си в предварителния разговор, искам и сега да го зачекнем този въпрос. Андреас Парухов, Цецо Дерменджиев, ти, сянката на бащи ти ви, толкова ли е много силно на всички от вас, че... Бождар Бонев. И Бождар. Не знам доколко са го пробвали като футболист с Бождар. Той играе много малко. Много тежеше. Да, добре, окей, и Бождар Бонев. Името ли пречи, не може да се излезе от сянката на големи? Понеже ние не можехме да бъдем като тях. Как се чувства това нещо? Публиката ли? Журналисти ли ва нападат? Публиката ли иска да види вас? От публиката съм чувал думи. Гей, сега Тошо Диев сина, не е като баща му или не може да бъде като баща му. Нали, аз съм се опитвал колкото съм имал възможност. А те вече и времена са други. Не приличам на него по Димараш. Аз също бях бръз така, като атлет. Но нямах тази физика. Неговия ръст го нямах. Първото, което е. И плюс това, като слушаш тези думи от публиката и от това, и просто униваш и...
Ема, добре, че има изключение. Николай Михайлов останал. Динко Дерунджиев, Цецо Дерунджиев беше изключително талантлив. Да. Даже Сашо, никой не говори за талант. И Андрей Спърков беше също. Обаче, виждаш, пробват ги да ги налагат в различни отбори и не става, и не става. Никой не говори, че не са талантливи. Цветан Дерунджиев, Цветозар Дерунджиев, той направи доста сериозна кариера, но тежеше му наистина това и той се принуди в един момент да замине за Славия, после в Велбаш. И сега в чужбина. Да дадем възможност на зрителите, че има още 10 минути до края на предаването. Ало, добър ден, здравейте! Здравейте, господа! Здравейте! Недялко Диев. Господин Диев, аз имам един въпрос, който никой не ви задава до сега. Какви са ви спомените от възстановяването на футболния отбор Спартак? Помните ли кога беха? И нека да споменем, че единия от хората, които бяха виновни за това нещо, беше вашия баща Тодор Диев. Аз вашия баща Тодор Диев, аз бях на 7 години и за пръв път получих початка сладко вино в кръсмата на Бай Ламбо. Тази кръсма се намираше точно срещу аптека Марица, където целият отбор се събираше след мачовете. Това нещо няма кой да ви го разкаже, тъй като аз, може би, бях единственият свидетел, който целият отбор не посрещаше като едва ли не тяхното момче, тъй като тяхните малки деца ги нямаше. Аз бях там конхира и постоянно след мачовете бях при тях, като съм участвал във всичките тяхни забавления след мачовете. Било след победа, загуба и каквото и да е било. Но интересно е да ми припомните дали пазите нещо като снимки, като спомен от възстановяването на Спартак. Господин Григоров, аз имам един въпрос. Не е Григоров беше преди. Да, един въпрос имам усилието на този затвори. Исках да разкажа малко по-подробно как се забавлявах тия... Добре, ако ти ще разкажа, но нека първо Недялко да кажеш, че пак въпросът към Недялко. Тогава в тези години пътувах много, понеже бях балкантурист, шофьор на автобус. И нямаше ма с 15-16 дни отсъствах от страната и нямам много спомени за установяването как точно стана, но в основата на всичко беше пак баща ми. Той радееше за този отбор да го види пак в... Да. Още повече, че тогава се открие една прекрасна възможност, нека да допълня аз, господин Диев, тъй като Ботев си възстанови армейския статут в тези години и нямаше никаква пречка вече и Спартак да се възстанови като спортен клуб. Да. Но пак казвам да отдадем дължимото на Локомотив, който помогна с футболисти в онзи момент и показа, че плоските отбори трябва да си помагат. Това нещо винаги съм държал да се подчертава и пак абсолютно трябва да бъде така. Ало, добър ден, здравейте! За възстановяването на Спартак трябва да отбележим ролята на Иван Барбов, който беше треньор на този отбор и неговия син. Също казва се Иван Барбов, който така дълги години, може би единственият от Сфуния Спартакли, игра доста продължително време, ако се спомня Недялко. Да. Не знам доколко си спомняш, когато зрителът, който каза, че е бил на 7 години и помни тези неща за купоните и така. Ти си бил на 8 години, когато Спартак става чемпион. Кажи, какво си спомняш от единствената шампионска титла на Спартак? 63-та година, да, действително аз бях на 8 години. Беше ли на този матч 2 на 1 за... Не. Не си бил? Не. Доколкото спомням, не. Но помна баща ми и целият отбор на Спартак Пловдив пристигнаха с влака на гара Пловдив. И почти половина град се беше събрал там като на митинг. Това вече, за посрещаните, като шампиони. София, да, се връщаха от София. Да ги посрещнат като шампиони с букети, голяма еуфория беше. Това си го спомням и това ми останало така, като даже има една снимка, не можах да намеря. Точно как баща ми му подаряват едни цветя, огромен букет цветя и го посрещат. Не тук, там точно на посрещането. Вероятно си ги носили на раменети тук от гарата. Абсолютно. Всички ти си ги качили на раменети, хората си ги... Това е ритуал. По целия Иван Вазов си ги... Доцент, носили на рамене. До общината. Да.
толкова много са обичали този отбор. Действително. Чакаш и много зрители днеска и... No. Ало. Темата е интересна, голяма спомени. Ало, добър ден. Добър ден. Значи, най-много голяма заслуга за връщането на Спартак на картата футболната имаше Иван Шпатов, който беше шеф на БФС. Шеф в на Българския футболен съюз. Също позичен. И си спомням за Спартак Пловдив, като станаха шампиони, че последния матч беше с Спартак София 4-4 и тогава Тодор Диев кара 2-3 гола и стана с 26 рекордьор, може би, в А група за времето си. И другото е, че мястото на Спартак се подсигури от дублиращия отбор на Локомотив Пловдив. Тогава се ликвидира Локомотив, защото в Б група ли как беше, не си спомням. И тогава Спартак направо започна в В група и само след два сезона и отиди в А. Благодаря. Ти спомена в предвидена Радо Шпатов. Кажи няколко думи, защото зрителя не е посетил на предвидена Радо. Ти спомена, че голямата заслуга на Шпатов за гражданството на Спартак. Лека въпрос, Чичо Ванчо, той беше кум на майка ми и на баща ми. Много се уважаваха и той, когато беше в футболния съюз, също много дали за връщането на Спартак към групите, към голямата група. Много се уважаваха, много се обичаха и така. То тогава, мисля, че Левски и ЦСКА след големия скандал им промениха имената. Той тогава беше шеф на БФС. Точно така. Да. Това е 85-86 година. И тогава Ботев Пловдив стана шампион. Защото той беше трети по класирани. Те после ги върнаха и така натък. Е, това е да. Да, после, не се връщаме от там. Да. Сега, ти казваш, че работил в Балкан Турист. Да. Доколкото знам и от тебе, пък и изобщо, в принцип, той е ясен факт, че Андрей Павлов ти подава ръка в момент, в който ти имаш нужда да си работил по него. Разкажи малко за това, какво си работил по Андрей, какъв човек е, колко помогна после и на частния клуб, който той се даде Ботев 2002 година. Андрей Павлов беше голям човек. Много голям. Голямо сърце. И много обичаше футбола. Голям ботевист, в кръвта му течеше, кръвта му беше на Ботев. Това е духовният баща на Тошко Неделев. Да. Той създаде звездата Тошко Неделев, той го отгледа като негово дете, бдеше над него. Аз тогава работих при него с автобуса, който карах децата всеки ден на тренировка в Катуница. Катуница стадиона, той Андрей го беше взимал под аренда и там им беше тренировъчната база на целия Ботев 2002. 90-та година, 91-та, 93-та, 95-та, 96-та година. И на всичките деца той беше велик човек. Помагаш и много, помагаш. Много млади треньори минаха там през калиха се в треньорския занаят. Таланта на Тошко Неделев той го беше видял и го пое под неговото крило и го направи голям футболист. Добре, Недялко, дай да разсеем един голям стук сега. Ти ботевист ли си, локомотивист си или просто разсередител на пловдивския футбол? Аз обичам пловдивския футбол. Значи си за всичко, което е не мога да кажа, че съм фен на повече на Ботев или повече на Локо или повече на Марича. Добре, да го уточним това, защото хората си мисля, че си работил за Андрея Павлов. Обичам пловдивския футбол. Добре. Сега. Искам красиви футболни моменти да живея, докато ми остават още. Говорихме с нашия оператор Петю Алексев, който е голям спартаклия, за този прословут филм за Диев, който е сниман 80 и някоя година. Кажи, каква е събата на този филм? Кой го направи? Къде е този филм? Къде може да се види? Ами българската телевизия, българската телевизия тогава, мисля, че Любо Караджов, да, той му води интервюто на баща ми в студиото там, в телевизията. Да. И там цялото интервю се водеше с баща ми. Също имаше интервю с баба ми, Лека и Пръс, с неговата майка. Тя каза как е станал футболист, как дядо ми не му е давал да ходи да рита топка по поляните и по това, но въпреки всичко той отиде и стана футболист при другаря Мутафов. Тогава се беше другаря Мутафов. И аз имах, на мен ми беха дали едно копие от това интервю с баща ми. Пазах го на видеокасета, но
Не знам с годините дали не се е повредил. А значи това не е някакъв архивен филм, който е сниман по време и как е играл. Имаше и архивни кадри. В самото интервю даваха архивни кадри, които имаха с баща ми като футболист. От различни двубои, в които е участвал и с такива моменти, в които е вкарвал го. Но не знам в какво състояние е тази ксета, ще я намеря и ще ви дам, ако може да я прехвърлим на друго магнитно устройство, което да може да се храним. Ползва. Да го съхраним. Аз ще помогна и да съхраним тези снимки. Да. Понеже има 3 минути до края на предаването, има ли нещо, което смяташ, че не е казано за баща ти, или нещо, което е казано и запачено и което теб те дразни до този момент? Имаше и много такива статии, в които го описах баща ми, че е бил, как да кажа, че много е употребявал алкохол, след като се отказал, че не знам, но имаше, т.е. почти всеки ден приятели ни го оставаха, ходиха по заведения и така нататък, но това е само мъдразно, че мисля, че не знам кой журналист беше, но... Да, няма да че ние го видях, той е покойник вече, да не го спомена. Да, няма да спомена. Да, но по любовта на народа е била много голяма към бащата. Но целият град, що ми софианци го обичаха, може да си представите какъв човек беше. Той имаше много голямо сърце и се раздаде. И на много хора е помагал. На много. Само един зрител 30 секунди, че има 2 минути до края. Ало, здравейте, само ако може много накратко. Накратко, да. Байрус или Оскара се обажда от Нова Загора. Питам Недялко сина му, помни ли на кога се дари, на кого се дари фанелката Тодор Дия? 66-та година. Коя година? 66-та? 66-та. Да, той казва, ви казва. Мисля, че се казваше Атанасов, но малкото име мога да го изгреша. Мисля, че от Бероя дойде момчето в Спартак Пловдив да играе тогава. Еми, що ме от Нова Загора човека зрител, значи може там да имам някаква връзка Нова Загора. Атанасов, така, доколко си спомням Атанасов. Те вече прекъснали минути... Да, ни прекъснахме, понеже времето си лети. Една дума, с която смяташ, че трябва да бъде запомнен баща ти. Каквото и да кажа, Пловдив ще го помни вечно. Каквото и да кажа. Вечен, не забравяй. Той си остана в историята, след него са бат Чико, и след това и Бонев и така. И много други, за които... Една звезда, която никога няма да загасне. Това е. Той ще остане. Тошко, Недялко, обещание, че пак ще бъдеш наш гост. Абсолютно. Видя, че няма как темата Спартак и Тодор Диев да бъде изчерпана с само едно предаване. В крайна сметка ще потърсим и сестрата и някой път да ни гостува. Благодаря ти, че беше наш гост. Ти и зрителите показаха, че един отбор е толкова голям не заради титлите, които печели, а за любовта на феновете на хората. Просто за пореден път се убедих, че Спартак и с златни букви в пловдивския футбол наред с Локомотив и Ботев. Нека да се бият, нека да се трепат, нека да имат титли, купи, кой дал, кой не дал. Важното е, че тази истинска любов на зрителите и това, което аз почувствах от тебе в студиото и от Сашо, от спомени, които той си спомня, просто показа, че Спартак наистина е един велик отбор. И спартакли са хора, които въпреки, че се на новото ръководство да направи по някакъв начин, тук беше един нападател Любо Цеков, който в лицето на такива млади таланти да възродят Спартак, наистина да вземат да направят стадиона, да направят една хубава база, не само да гледат казната и търговската площа около стадиона. И само скандално, нещо... този стадион да се казва Тодор Диев, а не някакви измишльотини, не знам си каква си Ала Бала Арена и накрая както стана с Георгия Спарухов. Е, предполагам, че никой не си би позволил такава гавра. Това е светиня, която никой не трябва да... Името на Тодор Диев, да... така че... Между другото, забравих да те питам, само с едно изречение, какво стана с тази къща в Смирнски, където сте живяли, родната къща? Къщата на... си сиди. Стои си там. Да, в същия бит. Срещу училище Елин Пелин. На долния етаж живее братовчетка ми, малката ми братовчетка на Чичо, а горния етаж е на майка ми. А от вашето общо желание на теб и на сестра ти или от някой друг зависи тази къща да стане къща музей? Защо да няма къща музей на Тодор Диев? Ще трябва да говорите с майка ми и с сестра ми. От тях зависи, да. Добре. От тях зависи. Окей, още един път и благодаря. Няма да дигаме повече, тъй като интересът към теб и към баща ти е огромен. За съжаление и към Спартак най-вече няма как да бъде изчерпан. Благодаря ти, Недялко, че беше наш гост. И аз ви благодаря. Това беше от нас, уважаеми зрители. Приятна и успешна седмица. Вдигнете.